Виктория и днес ще бъда репортер. Притеснявам се, защото ми е за първи път, но се надявам, че ще се справя. Моята задача днес е да ви представя библиотеката в село Долни Водини. Така, нека влезем. Така, тук виждаме кабинета на Леля Ани и Леля Нина. Здравейте, момичета! Какво правите? Ние в момента правим презентации за Долни Водини с пейзажи, които наскоро снимахме. Ето ги тях. Добра идея, момичета. Влезе. Тук е Леля Таня. Здравей, Леля Танче, какво правиш днес? Здравей, Вики. Проверявам финансовите документи на читалището и подписвам счетоводните документи. Добра работа. Така. Тук виждам и много грамоти. Браво! Така, да минем към библиотеката. Тук виждаме Леля Нина с нейните творчески таланти. Да, приятно ми е. Добре дошли в детския кът, където се занимават децата от клуб творчески таланти с най-разнообразни дейности. Виждате, рисуват върху хартия, рисуват върху нестандартни повърхности, а последната им страст, това са вече малките шишенца, които изработват с техните много сръчни, умели ръчички. А сега искам да ви покажа и шкафа на чудесата, където действително имаме една огромна колекция вече от най-красивите и най-забавните нещица, които са изработили нашите дечица. Обаче ще ви покажа запазената марка на клуб творчески таланти. Това е, предполагам я познахте, малката русалка. Да, много е красиво. От тук тръгна цялата ни работа и, както виждате, като вълна валя целия ни шкаф. Много сме горди с абсолютно всичко направено от децата, правим го с огромно желание. И внимание по шишета. Не само по шишета. Не само, сега ще ти покажа и рисунки. Имаме тук чудесни художници, анималисти, художници, пейзажисти. Така. Тук имаме една чудесна графика. Да, много е красиво. Така, ето отново героите от любимите приказки. Имате красиви изложби. Имаме, да. Много се гордееме с всичко това, което правят. Браво на тези, които са ги нарисували. Нашите. От мен да чуят. Нашите дечица. Да, това е страхотно. Тук виждаме и нашето килимче. Играят на шах и на карти. Явно чакат за компютър. Здравейте! Здрасти. Как върви? Печела. Браво! Така. Да не ги безпокоим. Така. Нека да нашия моля да прави един бърз одит на библиотеката и да се принесем към стаята на компютрите. Тук забелязвам две любознателни дечица. Диана, какво четеш? Не те чувам, повече. За животните. За животните? Тук гледаме даже и за времето. Явно ще правим прогнози, като пораснем. Интересно ли е? Забавно ли? Да. Радвам се. Тук отваря. Да се принесем към залата с компютрите. Ето къде е била Леля Ани. Здравей!
Всеки ден добавяме нови и нови интернет адреси, за да бъде той по-пълен и да може по-лесно да работят възрастните хора с него. Тук виждаме на справочника сме наредили много неща, като започнем от държавни органи на управление, агенции, дирекции, закони, така нататък, минем през библиотеките, неправителствените организации, не сме пропуснали и социалните мрежи. Разбира се, тук имаме едно мъничко каренце свободно време, като в него сме включили игри, занимания, като кулинарни рецепти, за дома и за градината, домашен майстор, плетачки за бабите и така нататък. Да. Тук виждаме една баба. Здравей, баба Петра. Здравейте! Добре дошли! Виждам, че работиш с компютър. Как се научи? Ами, научих се, защото нашата библиотека сега се модернизира. Имаме компютри, имаше първоначален компютърен курс, където нашата библиотекарка ни обучи. Изкарахме го успешно и сега имаме връзка, говоря с сина в Испания, изпращам, днеска е Богородица, изпращам поздравителна картичка на снахата, защото се казва Мария. Да. И по Фейсбука. Изпращаме и картичка, за да имаме връзка с света, с глобални библиотеки. Ти имаш Фейсбук. Браво. Ами да. И много сме доволни, защото идваме тук и се ограмотяваме и научаваме много нови неща, с които сме много щастливи, че можем на такава възраст да имаме връзка с толкова широка световна аудитория. И винаги сме във връзка с децата. Благодаря ти много. Моля. Тук виждаме и още много деца и компютри. Тук има и геймърски компютри. Всеки ден ли идвате тук? Да. И аз също. Има само 4 ленани. Да. Тук има, забелязах, ми направи впечатление, че тук има само 4 черни компютъра. И откъде са? И защо? Само 4? Да. Черните компютри са по програма Глобални библиотеки в България, в която нашата библиотека вече работи цяла година. Както забелязахте от началото, има и други компютри. Всъщност библиотеката разполага с 10 компютъра, от които 2 са лаптоп. Останалите 6 компютри ние сме ги спечелили по различни проекти и работим с такава техника от 2003 година и предоставяме услуги на хората, като правим обяви, некролози най-често, за съжаление, картички изработваме и така нататък. Тези компютри по глобално много ни обясниха и ни дадоха възможност да обучаваме, както разбра, възрастни хора се обучават. Да, обучаваме възрастни хора с цел и те да имат достъп до децата си, защото много често техните деца са в чужбина и те се свързват чрез тях, както разбрахте, баба тета чрез Фейсбука, има и чрез Скайп разговарят и така нататък. Това е много добре, че обучават с тези хора. Да, много ни модеш. Какви ученици са те? Възрастните ли? Да. Много ли ти интересно? Ами любознателни. Питат различни въпроси, много се интересуват и искат всичко да знаят, всичко да научат за компютъра, да са в част с съвременните технологии и да не отстъпват на вас по знания. Много се интересуват и много често използват
различни сайтове за плетене, за готварство, Да, съвети за градината, да, точно така. И ще продължаваме най-един живот и здраве да обучаваме, а и тези, които са минали начална компютърна грамотност, ще имат възможност да направим едно продължаващо обучение, т.е. да станат по-напреднати, по-нативни с компютъра. Да. Да. А сега на мен ми се иска да ви покажа едно местенце. То сега е в ремонт, но скоро ще е готово. То ще бъде магазин. Така, тук виждаме нашия работен шкаф. От тук взимаме материали, с които правим шедьоври. Така е. Така, сега да продължим надолу, което ще ви покажа нашето местенце. Това скоро ще бъде магазин на нашите шедьоври. Ние ще ги продаваме и с тези пари, с които сме ги спечелили, ще си купим нови материали. Аз съм сигурна, че ще има успехи. Ето тук виждате нашите картини, които са най-хубави и просто красоти. Тук има на големите рисунки, които са шедьоври. Гордеем се с тях. А това тук е магазинчето, в което ще продаваме нашите изложби. И както ви казах, с парите ще печелим, като спечелим парите, ще си купим и нови, как да ви кажа, материали. Един все още не запълнен шкаф. Скоро ще бъде запълен, аз съм сигурна. Така, да ви покажа нашите дървени изделия. Ние сами ги правим. Има някои мои трудни, но повече ми харесват другите. И те са? Това тук е дунавски пейзаж. Гордеем се с тези, които са ги правили. Има много различни, как да ви кажа, неща. И, Спомняш ли се по какъв повод са правени? За международния конкурс? да, река Дунав. И мога да кажа, че ако още се замърсява Дунава, това всичко ще изчезне. Това тук е истински дунавски пейзаж. Красотата, с която се гордеем също. Това е дървеното изделие. Всички малки деца които се гордеем, нали? И прекрасно е, просто аз не мога да ви кажа друго нещо. С удоволствие ги работите нещата, не? Да, най-малките най-много неща правят, защото те са по-малки. И така. това развива какво? Така. И това беше от мен, Виктория. И